беше. Един мой треньор на времето викаше, добре, аз не мога ви разбера, вика, като ви се доебеш, то се жените. Това ми само мога да разбера. Да, значи след това трябва да биташ максимално там, рамото максимално на другата посока. А, така, да се усучиш колкото можеш. Супер, стегни ми за... Държи го стегни. А, така, през цялото време. Браво. Трябва просто всичко, цялото бедро прилепнеш и ти като го буташ навътре, той ще се стегне и да за да вкарна. Да. Да. Добре. Рамото трябва да порасне спрямо ръцете. Много. Да, но трябва. Много добре, бе. Добре. Да. Да, гърба му е най-яко от всичко. Двата едновременно стегнати, да, гъзли и задните бедра, ако стегаш. Добре. Точно така. Браво. Добре го отвори. Да. Как е гърба? Добре. Я да видим някаква мускулеста пода. Дали ще е права или лека, ако искаш. Какво на полусъдни бе? На пръст. А, е, да, леко във въздуха го държиш. Опората ти е върху един крак, а другия го държи във въздуха и само докосваш пръст долу. Ясно. Да. Добре, сега много се затворим. Стягаш, вадиш лак, но трябва да извадиш лак, защото го държиш тук си прибран, трябва да извадиш навън. Ясно. И тук да не кръстосваш много ръцете, защото ще се прибереш много, да. Леки. Добре.
to give me your loyalty. Cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty. Cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. Свършихме гърдите, горна част и в момента Боби минаваме към Смит машина, минаваме камерата на преса. Дай!
Cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Let's do it.